открихме официално новата компостираща инсталация. Очакваме скоро време община Пловдив да прехвърли дейността към градини и паркове. Успях да оптимизирам щатните бройки на градини и паркове и няма да назначаваме отгоре нови бройки. Както виждате, вече събираме суровина, с която да можем тепърва с новите кадри, които в момента събираме, да направим обучение. Очакваме скоро време това да се случи. В момента събираме листна маса, дървесен чипс и трева от тревните площи. Няма ли някакъв проблем с листата, тъй като се забелязва, че наистина в целия град на много места не са събрани, продължават. Има ли някакъв проблем с инсталацията? Ползите от инсталацията, приемете, че на практика това е първата инсталация, която ще ни води към осигуряване на пълния пакет от кръгова икономика. Това са целите, които поставя Европейския съюз. Като идеята е съответно отпадъците да бъдат оползотворявани и да се намали количеството на отпадъците, които да бъдат депонирани на двете инсталации за отпадъци, които имаме на депата. На практика, като инсталацията ще приема отпадъци както от градини и паркове, така и от чистота, така и от домакинствата. Раздали сме такива контейнери за отпадъци кафяви и се предвижда всъщност